Мит пищала на живо. Точно. Как е нашия град? Вашия град е добре, има хубави манекенки, хубави жени. Затова съм дошъл да взема 2-3, да видя 4-5, да поря 5-6, да язда 3-4 и да бъде хубаво. Много ясно. Ами розите, нещо за розите? Розите миришат като вашите жени, хубаво, красиво и ще ги миришат цяла нощ и цял ден. Абсолютно. А жакузито нещо? Жакузи съм президентски апартамент, имам жакузи, 4 стаи и вечер мисля да ги напълня с жени и да ги засипя с рози казаношки. Шампанско? Малко Шампанско съм купил току-що и дини папеши и ягоди. А какво ще кажете за нашата мис Роза? Вашата мис Роза е хубава, ама не като Роза и не е чак толкова добре. Що ми е избрана от вашите хора от управлението, само хубаво, че всичко е хубаво, че те са ГЕРБ, а просто е избрана незаконно. Защото не е толкова хубава и не може да победи никъде, може да победи в Казанлък и мис село. Иначе главната причина да сте тук в Казанлък каква е? Търся жени, хубави, високи, дълги, до 48 кг, да ги правя моделки и манекенки. Бъдете сигурни, че ще ги намерите. Че търся, намерих за сега 6. Браво. 6 е. Още 15 дена съм тук, ще намеря сигурно още 12. Някои са 6, други без 6. Да се надяваме, че се виждаме е така. Се виждаме често, постоянно съм президентски апартамент в Казанлък. Визитка имаш ли? Добър ден, аз съм Тихомир Тишев от MSB Video Productions. До мен е Митю Пещова. На живо. На живо. Как си, Митю? Добре съм, ям пия и идва на хората жените. Точно така. Я разкажи нещо за себе си. Така е интересно. Всичкото, което я го разказвам, сте го чували, сте го виждали от всички телевизии, всички медии, от всички вестници, от всички списания, от всички жълти вестници, всеки ден пишат по 3 часа за мен. Да, видях, че скоро си бил при Слави. Как беше там? Беше добре, бях с баба си, с братовчет си, с брат си. Да, и с Краси Радков видях, че... Краси Радков ми брат. Той ти е брат. Точно така. Някаква интересна случка, която се е случила. Всеки ден имам интересни случки и всеки ден запознавам по 3 жени едновременно. Добре, Митю, вярваш ли в съдбата и късмета? Вярвам в Бог и в правосъдието. В кой Бог вярваш? Исус Христос и Света Богородица. Добре, кой е най-трудният ти момент в живота? От една годинка до 27, защото съм спал в градинките, ял съм коша за буклук, съм спал на пейките и съм спал в колите на хората. Навсякъде спиш и едеш? Сега спал през детските апартаменти, защото тъй Господ рече. Добре, вярваш ли в истинската любов? Истинската любов не вярвам, защото не съм я срещал. Вярвам в здравия секс. Вярваш ли, че ще срещнеш истинската любов? Много се закъснял. На 106 години няма любов, имам само и здрави бани. Точно така. Знам, че си имал няколко булки така. 7 булки съм имали, бал съм ги свърлял. Точно. Ние разбрахме, че те са избягали. Избягали, защото издържат да големи, ако и фъркат. Точно така. Какъв журналист? Какво би пожелал на нашите зрители? Гледайте, ящите, пийте и бейте жените. Ако имате комшийки, порете и тях да бъде весело, да има хубав град. На хората от нашия екип? От вашия екип да смъче да я бейте. Ние ако знаем вече. Знаете, усъвършенствайте се. Добре, мерси много. Благодаря.